Здравей, България! Малко след 7.30. Според публикации в различни медии, които четем, преди няколко дни, синът на Аня Пенчева, Ангел Караньотов и приятелката му Ива Русинова са били задържани и разпитвани от полицията. Това става след оплакване от бизнесмен, който твърди, че е бил бит и челюстта му е счупена след спор заради дрифтове на летището край Сапарева баня. Имало ли е побой, имало ли е сблъсък, какво точно е станало? Сега ще разберем от Ангел и приятелката му. С тях е Вероника Димитрова, която ще включим на живо. Добро утро! Здравейте! Всичко това се случва на 19 май в района на Сапарева баня. Ангел Караньотов и Ива Русинова са били там. Пострадал е мъж на име Ахмед Шерифов. Той е със средна телесна повреда. Задържани са двама души за 24 часа. Единият от тях е Ангел Караньотов. Образувано е досъдебно производство, но все още няма обвиняем, тъй като от районната прокуратура в Дупница обясниха, че разследването е в много ранен етап. Здравейте! Здравейте на всички! Кажете ни какво се случи на 19 май. Твърди се, че Ива е дрифтирала там в този район. Сега, вие пожелахте да дойде тук, аз не съм се натискал, искам да кажа няколко неща. Ще отговоря на всички тези въпроси. Първо, имам аз един въпрос към господин Виктор Николаев. Спомняте ли си последния път, когато ме поканихте? Всъщност не мога да ви чуя, ще си остава време да си помислите. Това беше когато влезнах в мола. Помня, само да кажа, тогава, Рони, понеже имаше въпрос, за последно ни гостува Ангел, според мен, при един инцидент, при който заедно с баща си дойде, имаше проблем, скандал, разправия, че е влязъл в един от моловете с мотор. Това ми е спомена. Да. Продължете си разговора пред зрителите, припомням това, което аз се сещам. Да, че е влязъл с мотор в мола, нали? Точно така. Да. Смятам. Да, разбира се. Сега да разкажем за 19. Нека да разкажем. Смятам, че от тогава имаше доста хубави поводи, за които нищо, ни кост, ни вес. Няма значение за това. Още един въпрос към господин Николаев, с цялото ми уважение към него. Нека да каже още едно име от 10 свидетели, или просто едно име да каже, освен моето. Би му било трудно. Да, като че ли има някакво садистично чувство от това, че съм син на госпожа Пенчева и просто си нося бремето на това име. Сега, по случая, цялата информация, която бълва, не е истина. Грешките са изключително много, информацията, дори вашата реклама не е вярна. Ангел Караньотов. За това сме тук да разбира уточним. Разбира се. Оставете ме да го изкажа и всичко ще стане ясно. Ангел Караньотов бил замесен в бой на пътя през нощите. Нито сме били нощта някъде, нито е имало бой на пътя. Става въпрос за един господин, който е изключително агресивен, заплашва жени, мъже. Това може да се види, всичко е свалено в... Всичко е в полицията вече предадено. Събрали сме данни от всички турмозени. Говорите за този господин Ахмед Шерифов. Да, всичко е подадено жалба в полицията, така че нека продължим. Така, какво правите там в крайна сметка в Сапарева? Така, това е една писта, която всеки може да отиде да си кара. Това няма никакво значение, защото ние афишираме това, че сме там. Това е един агресивен господин, който заплашва жени. В деня, в който това се е случило с този господин, той отправил заплахи с особена жестокост към Ива. Вие сте там на пистата, как се стига до отправянето? Моля ви, оставете ми да разкажа нещо, защото така няма никакъв смисъл. Заплахите са му отправени към Ива от този господин персонално с особена жестокост. Какво ти каза защо? Каза ми, че там тази писта нямало да остана здрава, че дойде да ми се покаже кой е бил, защото той само във Фейсбук е силен. Трябвало да ми се покаже на живо, да съм видела кой е, че имал човек всеки ден там и че съм щяла да пострадам. След което, разбира се, бях сама с приятелката ми, се обадих на Ангел да му кажа, че съм изключително притеснена и че сме сами две жени на една писта с цигани, които просто ни заплашват. А той какъв е този човек? Какво разбрахте за него? Вижте, искам да говорим си неща, които са дали някакви показания, нямат никакво значение. Разпитани са всички, аз съм си излезал 24 часа, всеки е навънка. Има заплахи. Защо полицията не обърне внимание на това? След като ние сме пуснати, има заплахи, които са правени в интернет. Така, тя разбираме, че получава заплахи. След това,
когато излезнахме от ареста, продължаваме ние да имаме заплахи, аз персонално. Как господина си събира групировка. Събира групировка, мога да покажа 10 човека, в които казват, оставете съда на мира, ние ще се оправим лично и така нататък. Не мога да разбера защо се въртиме около неща, които не са толкова важни. Разберете, това е един агресивен човек. Това е един агресивен човек, който в деня на случката е направил повече от 10 конфликта на пистата с разни мотористи и други хора. Това, че аз съм отишъл в този момент там и се е случил и са го ступали, това, че са му щупили зъбите някакви хора, автоматично не го прави невинен. Тя ти се обади, ти отиваш. Точно така. Как се събират тези мъже, които твърдиш, че... Точно така. Тя ми звънна, трепереща, на ръба да се разраве, че въпросният господин ще я бие. Всеки един момент. Тя е там с една нейна приятелка из баща й. Господин Николай, вие като мъж как ще реагирате като вашата жена, ако се заплашва? Нали? Разбираш, че по същия начин. Палите колата и тръгвате. Стигам по най-бързия начин там. Отиваш сам. Разбира се, отивам сам и в този момент се разиграва някаква свада между хилядите скандали, които той е завъртял в този ден. Това, че аз съм бил там и това, че съм син Аня Пенчева, не ме прави виновен. Това е все едно да буднат някой на околовръстното пред нас и аз да съм виновен, че няма пешеходна пътека. Така виждам ситуацията. Как този господин Ахмед Черифов твърди, че събира колко човека всъщност? Той не събира нищо. Те там са си били някакви приятели, изключително много хора. Имаше 30 човека. Той е със средна телесна повреда, това го да, казва. Да, точно така. Нека, как всъщност е пострадал? Нека някой от тези 30 човека да каже дали аз съм бил замесен в боя. Имат снимки, имат доказателства, имат абсолютно всичко. Нека някой от тях да каже дали по някакъв начин аз съм бил замесен в боя. Аз съм бил там, защото съм се опасявал за нейното здраве. Кой с кого защото се бие, този господин сметка? Е казал, че ще изчупи зъбите. Само да ви кажа, че цялата тая олелия се случва на около стотина метра от мен и Ангел. И реално аз дори даже си събирах в този момент, си товарех разни неща в колата и дори не видях самата случка, затова и не искам да говоря, защото нямам сведения. Но това нещо случваше далече и ние сме наистина просто свидетели на цялото това нещо. Имаше хора от цялото летище, се бяха събрали. Той си имаше конфликти с хора още от самото начало на деня. Вижте, и... знаете ли какво е най-големият парадокс, че преди 6-7-8 години останах момчето от мола, сега ще остана бяча, даже не знаете откъде. От летището е. Не съм бил на път, а на едно летище и не през нощите, а в 1 часа на обяд. Нито Ива е дрифтила X5, защото това не може да се дрифти. Ива си е дрифтер и си има подготвена кола за това. Идва полиция, защо вие сте един от задържани? Защото съм сина на Аня Пенчева. Как защо? Вие не знаете ли, че като бъсна тук човек на околовръстното и ме задържат мене? Ние по принцип, както аз така и той, имаме издадени призовки в качеството си на свидетел. Качеството на свидетел може да бъде всеки един случайно преминаващ по улицата. Но понеже хората са ни видяли нас двамата там, те са споменали нашите имена, тъй като на останалите хора имената не са известни, както може да се досетите. Така, ние сме тези, които са посочени за свидетели. Ние отидохме в полицията, бяхме разпитани, аз бях включително щастлива, защото дадох всички доказателства, които имам, включая от хората, които също са потърпевши, те са в полицията и ще бъде... повдигнато обвинение към другия задържан. И какво, знаете ли му името? Излишно да говоря. Излишно да говоря. Кой е извикал полицията, Рони, на място? Е нелепа случка. Станахме свидетели на... ние сме жертва от година и половина на това, че този господин не заплашва и това, че аз отивам на това летище в точния час, когато някакви хора си разрешават проблемите, мене ме прави виновен. Разбирате. Подавали ли са жалба в полицията и в конкретния ден, кой е извикал полицията на място? Дадох си показанията, лежах си 24 часа, както си моря да нямам нищо против това, защото това си е цялата процедура. Бях щастлив, когато отидох в полицията, защото смятах, че всичко ще приключи. Само секунда, понеже е много шумно и не чух въпроса. Въпросът беше дали са подавали жалби, защото са заплашвани от година и половина и в конкретния ден на инцидента, те ли са повикали полицията? Понеже логиката, ако има някакъв проблем, да се обърнат към полицията. Подавали ли сте жалби, тъй като твърдите, че този господин ви е заплашвал многократно? Този господин може да се провери. Вие все едно казваме някаква фрапантна новина. Той не спира да заплашва. Под всяка снимка, под всеки коментар. Ние имаме сигурно около 100 снимки, които са свалени от интернет с негови коментари. Тя е подала оплакване преди повече от година, защото има опасения от този господин, че ще направи нещо. Официално? Разбира се. Каква беше реакцията тогава?
От кой? Никаква. От кой реакция? Плакване до полицията, доколкото. От кой каква е реакцията? От полицията. Каква да бъде? Никаква реакция. Сигурно си. Значи мене по принцип на пътя ме пребиха също преди 4-5 години. Подадох отново жалба с телесна повреда и отново не получих абсолютно никаква информация от полицията и нищо по-нататък не се случи. Само да уточним в конкретния ден на 19 май, кой вика полиция, знаете ли? Не, нямаме никаква представа. Няма. Тогава бяхме разтревожени, казах и да си тръгва по най-бързия начин. Стана страхотна суматоха, тя се тръгна, срещнахме се тук вкъщи и това е. След което тя беше привикана, съответно отидох аз и това е. Благодаря ви. Пак да кажем, че ние потърсихме за коментар мъжа, който е със средна телесна повреда, Ахмед Шерифов, но той на този етап отказва да говори. Все още няма привлечен като обвиняем по случая, тъй като от прокуратурата казват, че разследването е в много ранен етап. Рони, благодарим ти. Както винаги, търсим всички участници, замесени в един или друг случай, за да чуем каква е тяхната гледна точка, какво е тяхното мнение и продължаваме да го правим. Да. Благодарим ти.